Гората. Гледаме. Гората и най-отгоре е водата. Колко? Гората и водата са най-важните течи. Са две. Това Макс. И аз. Значи ето. Да, Макс. Той е! Хайде! Идвайте! Да открием Макс! Макс! Ей, там има пътника дома ми. Построя, да. Построя ти. Да. Макс! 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 Ние сме Дани и Миша! Ето го! Толкова е радостен! Имаш папу! Максио! Максио, бачи! Слог го за трети път да попада. Бобо! Не съм се отказал от снимането. Обе, Макс, дай. Намерихте ли нещо? Дай по-вътре си ги пътя. Айде по-нагоре. Ей там. Максио! Максио! Ко правиш? Ко правиш, бе? Ко правиш? Какво? Чакай да не настъпя. Пръц! Познах, че е Макс. Ти ли позна? Лай се чува отдалеч. Моят лай се чува отдалеч. И да знаеш, моето качество на камера е по-хубаво. Ей! Тя го знае! Тук имаше пажени, които аз ги обърсах. Ушти боже. Стига, вие двам влязохте в гората, пак да пустите. И ще повървите малко. Забравих да купя хот-дог. Но купих бира. Кой замърси? Макс! Те са някъде нагоре, ама има и на хижа Яу. Будур Яу. някакви мероприятия. Аз казах, че няма се качваме. Айде да и към хижа Божу. Айде ще вървим на някъде. Айде или към Чуруховец и после да се починим там и после на кой има звънка? И после към хижа Божу. Той тук има... И тук има такова. Синьо. По-надолу в гората някъде. Синьо с бял. Сега се качваме нагоре. Да се тълчим. Ще донесе ли? Не го намери. Макс, донеси. Ще донеси. Донеси. Ето я. Донеси. Хайде донеси. Нищо по нея взима. Макс! Чакай, да го открим!
Лука. Веднага тук. Макс. Тук веднага. Макс. Стига. Чакай. Хайде. Да продължаваме напред. Обичам напред. Ох, забляма. Как ще излезем нагоре? Тя ни вървеше ли за дънина? В някаква гора. Горе с други пъти. Макс не се искам да не изправя. Ако ядеш и Макс. Макс е Макс, веднага тук. Точно го хванах. Направих и тъй. И точно го хванах. Като по състезанията. Дали там по филми? По състезания. Това не е ли яко? Да ти се помисли едно ако за къба. Ядай малко. Макс, от тук никой учи. Гау. Аха, задънена улица. Не е задънена. Ми е задънена е. Задънена. А, не. Не е задънена. Чакай, тати, искам да покажа природата на Twitter. В Twitter къде? Онлайн. По-малко трябва да показва. Ей, аз искам! Повървях, заболя му крака. Стига с този телефон ти казах, прибирай го, ще припънеш някъде, ще прибиеш. Още малко и свърши.